Чувам, къде? Приближава! Приближава хеликоптера! Чувам го откъде! Дядо Коледа! Дядо Коледа! Търси, Ванка, търси! Коледа! Силна дечица! Какво се случва? Къде? Къде? Първо видя! Видя ли го някой? Виж тук нещо се случва. Нищо не виждам, колега. Пожарната. Това е Рудолф, това е Елена Рудолф. Пожарната. Не викате силно. Сигурно там ще дойде. Сигурно ще каца отгоре на общината. Къде е хеликоптера? Айде! Дядо Коледа! Дядо Коледа! Дядо Коледа! Виждаш ли го, Ванка? Чакай! Нищо не виждам от тези зрители аз. Ти виждаш ли? Ами, сигурно е кацал вече. Аз съм... Да! Чакай докато слезе от хеликоптера, колега, сега. Дали знаеш лепа време на колко време и трябваше да слезе с топчетата? Той като е видял този пълен площад и просто... Не знам, Ако не... Ти беше ли послушен? Аз бях много послушен, затова пирен бив. Да. Чакай да видим. Нещо се случва точно там. Ма много, гледай, колко интересна тази стълба. Трябваше ни такава помощ от пожарната, за да можем да свалиме дядо Коледа. То няма, всъщност няма къде да каца с хеликоптера, колега. Ами до година ще предложим на Общинския съвет една площадка отгоре, специално за него. Ето, човек слезе. А жената е летяща. А хеликоптера какъв беше? Виж колко е модерен сега, света е модерен. И дядо Коледа също е станал такъв, колега. Чакай да видим, нещо се случва обаче горе. Тук му помагат на дядо Коледа да се качи сигурно. Ти знаеш ли? Много интересно. Така, вие снимайте, качвайте в Фейсбук. Ето го, вижда се! Виждаш се! Ето го, дядо Коледа! Дядо Коледа! Дядо Коледа! Дядо Коледа! Дядо Коледа! Здравей! Чакаме те тук! Дядо Коледа! Дядо Коледа! Някой ще му изкара очите с тия светлинки, Иванка, като го гледам. Дядо Коледа му прече с малко лазерчетата, разбираш ли? Гледал съм такъв матч, имаше на Ел Класико и на Меси и на Роналдо, така с... правяха с фенерчета, разбираш? Добре, сега докато слезе на земята, ние го очакваме тук да правете му път, за да дойде да се качи при нас със сцената. Ето го, той маха, здравей, дядо Коледа! Носи ли чувала? Има ли чувал? Виждаш ли, къде е? Той хвърля нещо, бе, колега. Хвърля нещо. Да си бях долу сега да си взема и аз нещо. Хвърля вълшебен прах. Много исках да бъда джудже. Ама ти... То си ми се получи, нали? На размер го докарваш. На размер го докарвам. И на брадичко. Дядо Коледа! Дядо Коледа! Ела при нас! Коледа! Това сигурно той хвърля сняг нещо, сигурно. Не знам, защото целият, нали, пътува от Лапландия, колеги. Той си носи сняг, той е студеничко, той не се стъпва снега. Така е. Добре. Внимателно пожарната, само ще ви помоля. Един дядо Коледа да не го изпуснем. Дядо Коледа, внимавайте, лекичко. Дайте го насам сега, дайте го тук към нас. Направо тук да влезе с пожарната. Добре, виж, поздравяваме всички. И Снежанка беше тук. А Снежанка къде е, колега? Тя го чака да слезе. Обаче тя беше дошла с кола, с нейната шейна. А Елена Рудолф ми се мерна покрай нея. Сигурно той е докарал. Елена Рудолф е